тези, които днеска режат ръце на скулптури, утре ще режат глави на хора. Това не бива да се заблуждаваме. Аз не се заблуждавам. И не преувеличавам. Те са полудели напълно. Това е истерия. Отмъщението. Във Фейсбук е... Фейсбук е една фашистка клоака. Това представлява Фейсбук в момента. Реванша, реванша на победените. Това е реванша на тези, които изгубиха Втората световна война. Сега те преживяват своя реванш. Значи, който руши паметници, руши история. А който руши история, руши държава. Това е, което ние виждаме, защото изглежда, нали, напоследък много си говорим за евроатлантически ценности. И се чудя аз, какви са тези евроатлантически ценности? Изглежда най-голямата ценност е българският народ да бъде безпаметен, безисторичен, безграмотен, безволев. И просто да бъде едно такова, някакво добиче, което много лесно се води и кара. Вървим с пълна сила към изпълнение на тази цел. Почти сме я изпълнили. Променят имена на улици, имена на училища. Започнаха да предписват историята. Нямало фашизъм в България. Страшно интересно. Заличаването на паметта е целенасочено. Децата, младото поколение няма никаква представа. Те изобщо не знаят. Те не искат да знаят. На тях им е казано, че няма смисъл да знаят. Сега видях едни документи от главния инспекторат на Министерството на културата по закона за опазване на паметниците на културата. Нарушени са най-малко три текста от този закон, като най-драстичното е, че няма никаква професионална експертиза. Той го каза и Велислав Минеков. Той, мисля, че го написа някъде. Няма проект. Няма експертна оценка. Обаче виждаме какво става. Другото, което е, и то беше направено напълно съзнателно, не защото това, че ще отклони вниманието, няма да се занимава народа с Шенген и с бюджет и прочее, това е едно на ръка. Никой не излезе, тъй като те не са поканили нито един специалист, не излезе, за да обясни на хората, че тези скулптурни фигури, те не са излети като цяло, за да бъдат качени после, те са на части. И сега по същия начин ги свалят. Нали? Но тъй като това не е казано на хората, а и никой, нали, хората не са длъжни да знаят това. Аз знам, нали, поради факта, че мой собствен баща покоен е реставратор. Затова сега се реже с флекса. Реже се по стария шеф, който е направен. Но, тъй като не обясняват, от една страна бесен възторг, истеричен, такъв пещерен див, ярост на радост, едно диво злорадство. То е страшно. То е страшно. Резнахме му главата. Отрязаха я тая ръка, която ни пороби. От другата страна потрес и омерзение. Това е страшно. Тази снимка с отрязаната ръка, с автомата, тя, разбира се, е направена специално. Тя е режисирана. Заместник кмета се снимал с тая ръка. Моля? Заместник областния управител. Да, заместник областния управител. Всичко това е напълно съзнателно да се провокира този сблъсък, който и без друго е достатъчно остър. И без друго. Днеска това тържество, нали, отрезнахме му главата на това.
във Фейсбук е... Фейсбук е една фашистка клоака. Това представлява Фейсбук в момента. И аз нарочно ги оставям да говорят. Не ги блокирам, не ги трия. Викам, говорете, говорете, говорете. Защото то всичко ви се пише. Когато видях тази ръка, те не си дават сметка, че тя е като жива, тази ръка. Най-големия им ужас техен, че тя не пуска автомата. Тя продължава да го държи. В първия миг, като я видях, първото, което си помислях, Балканджиол. Моментално. Второто, което ми дойде, веднага като асоциация, аз го и написах във Фейсбук, българските фашисти, когато инквизират по най-извръзки начин Александър Стамболийски, първото, което правят, да му отрежат дясната ръка и го бият с нея. После продължават да го режат парче по парче, най-накрая му отрязват главата. Следващата ми асоциация. Ернест Че Гевара. Оная латиноамериканска хунта, подкрепена от ЦРУ. След като го убиват с, не знам колко, 12 куршума, те му отрязват ръцете. Слагат ги в... Не знам как, формалин ли се нарича. Такъв разтвор. И ги изпращат на Фидел Кастро. Какво животно трябва да си? И вече в Чили, 1973-та, чилийската хунта, пак подкрепена от ЦРУ. Зверски инквизиции в стадиона на Сантьяго. И какво правят? Смазват ръцете на Виктор Хара. Просто ги премазват, за да не може никога повече да свири. Ето тази една ръка. Колко асоциации може да предизвика. Но наистина побеснелите неонацисти пишат, тържествуват. Как сега този паметникът бъде нарязан, накълцан така. И как той трябва да бъде претопен и от този метал да бъдат направени патрони за Украина. Защото ние така сме помагали на Украина. Аз не знаех, че така се помага на Украина. Това е вандалско, това е варварско отношение. Подмяната на историята, пренаписването на учебниците, това е гигантско престъпление. Когато говорим за фашизъм и антифашистска борба, като ми кажат, че нямало фашизъм, и аз питам, добре, чели ли сте закона за защита на държавата? А закона за защита на нацията? Това са отявлено фашистски закони. Защото по ЗЗД, например, друго наказание, освен смърт, е в най-добрия случай до животен затвор, не се предвижда. През 1943 година има направена една поправка, внесена от министъра на правосъдието. Една поправка, приятел от Народното събрание, че могат да бъдат екзекутирани непълнолетни. Аз правих справка. Колко са тези непълнолетни? Те са над 40. Това са официални данни. Но и със и без тази поправка в България за период 1941-1944 година са убити над 250 български деца. Като най-малкото е на година и 7 месеца. Казва се Николчо Чампоев и е разстрелян с 12 куршума. Къде на това дете 12 куршума? Понеже нямало фашизъм. Значи там едва ли не цялата градинка е оградена. Нямаш почти, ти нямаш достъп изобщо. Като се започне от входа на градинката, още от тротуара тръгват огражденията. Всичко това е оградено. Даже има двойна ограда вече. Абсолютно не може никой да влезе.
Тези снимки се появяват само защото и някои хора се ползват с особено благоволение. Например, днеска сутринта, като си погледнах телефона, първото, което видях е главата на светския войник. Всъщност, то не е главата, а то е така, като бюст. Ивайло Мирчев. Журналист там не може да влезе. Ама заместник областния управител там. Ивайло Мирчев депутат там. И те си мислят, че са велики с тези снимки. Това е престъпление. Това наистина е престъпление. Другото е. Сега, след като няма нито план, нито проект, нито експертна оценка, абсолютно нищо няма. Какво ще стане с тези части? Защото това, което те на нас ни внушават, режат на живо българската история. Да, това е метал. Ама тя историята е жива. И така, брутално ти го демонстрират, за да те смачкат, да те унижат. Те си отмъщават. За какво си отмъщават? Това е техния реванш. Ама за какво е този реванш? Това било тотем. Този паметник бил тотем. Нека да видят лицето на войника. Какъв тотем? Има прототип, по който е направен. Другото, което е, не можем да не говорим за 3 март. Това също е тема, която е болезнена. То е същото. Както 34 години ни обясняват, че е нямало фашизъм, така 34 години ни обясняват, че е нямало турско робство. Най-напред беше присъствие. После беше казано, че България, ние сме били гранична зона между изток и запад, контактна зона между две цивилизации, значи ние сме се контактували. 5 века много така сме си контактували. После една много известна българска писателка, даже ми е удобно да кажа нейното име, и историк при това, и професор също, и османистка, мисля, че вече се досещаш, тя каза, че ние сме си карали 5-вековен ръхътлък. Така, и напоследък академикът Денков каза, че ние сме се били присъединили към Османската империя. Това го е казва някъде. Това го каза в Европарламента. Той додържа една реч. И как България била присъединена към Османската империя. Абе, викам си, сега молба ли подавахме за членство? Какво стана? Нали? Сега да видим срещу какво. Направила съм изчисление. На всеки 15-20 години сме дигали въстания. На всеки 15-20. Срещу какво? Срещу присъствието? Или срещу ръхътлъка? Или срещу присъединяването? Аз не съм виждала такъв исторически факт. И разбира се, значи нямало турско робство, ние тук сме постигали грандиозни успехи във всички сфери на живота. Нали, живели сме щастливо. Да, еничерството, в един учебник пише, да. Еничерството било възможност, да, за изкачване в военната иерархична стълбичка. Точно така. Което... Аз се ужасявам, като чета такива неща. И разбира се, как в никакъв случай не трябва да се празнува 3 март, защото това било руски празник, не бил български. И защото Русия тръгнала тук начин да превзема проливите. И Русия не ни е освободила, тя ни е поробила. Значи ние сме си живели щастливо под сянката на падишаха. Изведнъж тук се надовлякал един руски бутуш и ни е поробил. И така ни е поробил, че ни е създал институциите. Нали? Да. Всички институции. Пак армията, пак банка, пак всичко, каквото ни дойде на ум. Всичко това е толкова извратено, толкова помийно отношение към историята. Всички тези хора, които пледират и за едното, и за другото, те са едни и същи. Те поименно и по-езграунно са същи. Свързани ли са с неправителствени организации? Естествено. Повечето от тях. Защото, как ме подсещаш, 2018 година Европейската комисия отпусна специален бюджет
от 300-400 милиона евро, за какво мислиш? За пренаписване на учебниците. Тези 300-400 милиона евро, те отиват при съответните НПО-та. Съответните НПО-та натискат правителство, пишат учебници. Част от гражданството. Натискат гражданството, казват, вие сте ни невежи, вие сте ни простаци. Какво турско робство и толкова сме си живяли, сега ще обридоха тия руснаци. Нали? Така е с фашизма. Те, ако могат някакси да изтрият тази история, колкото и да се опитват, не могат да изтрият. Нали? За тях това, че са загинали 27 милиона съветски граждани по време на Втората световна война, за тях това не означава абсолютно нищо. Какво са някакви 27 милиона? Боже, нали? Това е. И затова с така лека ръка, с лека ръка, те унищожават всичко. Пак стигнахме до ръката, което вече стана осезателно. Стана осезателно присъствието на фашизма. Едно е теорията, друго е на практика. Да, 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 съвсем различно е. Нали, както, разбира се, майка ми, баща ми, нали, техните другари са партизани, са ми разказвали много неща, аз знам, може би повече от всички за антифашистката съпротива България. Но изведнъж го виждаш, може да го пипнеш. Разбираш ли? Реално. Тези, които днеска режат ръце на скулптури, утре ще режат глави на хора. Това не бива да се заблуждаваме. Аз не се заблуждавам. И не преувеличавам. Те са полудели напълно. Това е истерия. Отмъщението. И както е нямало, нали, фашизъм, и респективно е нямало антифашисти, какво имаме там на НДК? Она е черната стена, където са написани имената на жертви на комунизма, и като човек погледне, почне да чете имената. Ами там са убийците на Хербст, на Геомелев, на Ястребинчетата, на Васил Исаако Карешкови. Те са там, а те били жертви на комунизма. Аз не знаех. И това, което гледаме днес, е отмъщението. Отмъщението. Реванша на победените. Това е реванша на тези, които изгубиха Втората световна война. Сега те преживяват своя реванш. Хайде за финал, казваш, да. Реванш. Реванша по принцип е по-скоро е възможност за реванш. Но ще го вземат ли? Мисля, че ще успеят. Защото? Не знам. Хората са пасивни. А може ли другояче? Дали може да бъде другояче? Според мен може. Защото те направиха фатална грешка. Още с първата снимка с отрязаната ръка. Това погноси огромна част от хората. Просто погноси хората. Те, значи, колкото и да е пасивен българина, той изведнъж се стъписва. Той вижда нещо отвратително. И си казва, добре бе, ма ние за тия ли гласувахме? Защото това е зловеща гледка. Тази снимка, не знам кой е автора, тя ще обиколи целия свят. И това ще бъде символ не на нещо друго. Това ще бъде образа на българските неонацисти, които в момента управляват държавата. Този образ ще остане завинаги. Този образ.